ще го стрипнем с Добре. string.split ли беше командата? String Тоест data ще запазвам масив, е да. равно на command.split. Така ли? Да. Така. И като е сплитнато, сега какво правим? И сега Запълваме във Искате всеки ли тия елемент от три неща да си ги стринга. инициализираме като отделни такова, като отделни променливи? да. За да не Може, да. използваме data 0, data 1 и data 2. Добре. Първото ни ще е цяло число. Hours. Hours ни е равно на data от 0, нали така? Да. Второто, какво приемахме? Само че ако го бях парснал, ще да е по-хубаво. Пат май че беше. Добре. Така, това значи е някакъв стринг, нали така? Да го вземе ли като стринг или да го вземе като char array? Как искате? Директно в чара, защото ние после нали трябва да ги обходим. Така или иначе. Char array, който ще се казва path, е равно на data от 1 точкато char array. Така. И накрая получаваме някакви пари, което значи, че това ще е някакъв десимал. Money per herb, примерно. Data от 2. Така. И сега имаме ги вече трите неща. Какво трябва да направим? Ами сега трябва да проверим Тоест трябва да видим колко часа може да работи и толкова символа да проверим от масива. Така беше. Не трябва ли по-скоро да се направим един масив, който да, ако това нещо е по-малко от такова, от общия брой часове, да си го запълним два пъти? Да. Как ще го направим това? Правим един масив нов. Така. Да кажем как да се казва. Примерно final path. Да. Който на какво ще е равен? Ще ни бъде равен на hours, мисля, че трябва да е равен. Трябва да му кажем обаче, че създаваме масив и то масив ще е с големина hours. Дължина. Да, с дължина hours. Демек ще има hours елемента вътре. Така. И какво правим сега? И сега с for цикъл трябва да присвоим на всеки елемент. Така. Тук що ми се казва? Тук искам... Елемент. Така. И сега какво правим? Ще достъпваме, т.е. ще проверяваме дали елементът ще ни бъде равен на дължината. Обаче? И ако е, зануляваме. От горния масив. Ние имаме ли брояч за него? Направили ли сме? Ами, не знам, няма. Добре. Правим си един брояч. Int path current element, примерно. Е равен на 0. Така и сега какво проверяваме? Еми дали този current елемент, ако е равен на final path.length, На final path ли трябва да го проверяваме дали? Не. Това между другото, само за да го направим малко по-ясно, това ще е final path current element. Нищо, че изглежда малко дълго и грозно, ама може би ще е по-лесно да се прочете след това. От началната пътека, и това може да се казва start path, както искате. Това path current element, какво трябва да проверим? На началната пътека. Началната, да. Началната, да. Да е равно или да е по-голямо, или да е по-малко, какво трябва да е?
Нали така не можеш, по сравнение не можеш да се направи да се бъркам. Може да го направиш, въпросът е дали това искаш да направиш. Дали е Да, не минус едно. по-малко или равно на пад length минус 1. Да е по-малко или равно на path length минус 1. Не, само Само равно. равно ли трябва? Само Тоест, ако е само тук ще го зануляваме, нали така? Ако А, стане да, равно, да. ще го зануляваме. Да. Правилно. Значи го зануляваме тук. Не е този пат, а пат current element. Така. Равно на 0. Така. Нещо друго в този ще правим ли? Няма. К и какво ще правим отдолу? То вече къде беше? На final path. Final path. От final path current element. Така. И това на какво ще е равно? Тоест не само пат ще бъде равно. Първото ще е, т.е. старт пат. Извинявай, може да Началното. повториш. Да повториш, само че нещо прекъсна. Ами, първия масив ще ни трябва, стартовата пътека. В смисъл, къде ще ни трябва? Каква ти е места? Ами, там е символчето от началната пътека, ще го прескояваме на крайната. Демек е, тук трябва да използваме пат и тук какъв индекс ще му дадем на този пат? Аз вече се забатачих. Добре, нали тук имаме Final Path Current Element. Това ни е елемента от... Пак така, значи. Пак с Final Path Current Element. Да, обаче то Final Path Current Element примерно може да е 20, а ние да имаме само 10 елемента в този пат. Нали, path.current може да е 10. Нали сме го зановили вече. Да, ама това е Path Current Path Element. Current Element, това е Final Path Current Element. Кое да се връща? Да, стойността на Path Current Element може да се използва, а ние в момента не я ползваме никъде, нали така? Тоест, тук... това ще е равно на Path Current Element. Така. И с това що ни се кара? Не ни се кара. Добре. Имаме си в момента един Final Path масив, който ни съдържа крайната пътека, по която ще ходим. Сега какво правим с това? И сега трябва да го ходим и да видим... Тоест, първо да видим колко часа е работила пенка и толкова елемента от него да обходим. Всъщност, какво трябва да направим? Да обходим Final Path, така ли? Да. И как ще го обходим този Final Path? И с един for цикъл от 0 до hours. Така, for цикъл от 0 до hours. Опа, само че не да пише там. Върни се, бе. Добре. Current hour, се тая. Ако можеш и да пиша. Така. Do hours. Така. И какво ще правим в него? И вече може да... Не знам сега дали може да ползваме от DB команда contains. Въпрос е как ще ни свърши тази команда contains, каква работа ще ни свърши? С един ще си ползваме, ако има H, ще прибавяме... Да, обаче contains, ако имаме така, 1H ще върне true. Обаче ако имаме 3H, пак ще върне true. Ако имаме 3H, някакви други прости и още 2H, пак ще върне true. Contains връща true и false. С един вътре, ако има, ще проверяваме в FIFA дали има H, ако има H, ще прибавяме... Искате ли да ви покажа два начина, по които може да го направим? Това оригинален начин и един нестандартен начин. Добре. Искаме. Добре. Само че за оригиналния начин вие ще ми помогнете да го напиша, защото не съм сигурен как.
Какво трябва да пишеме сега вътре в този фор? Не ти вярвам. За кое? Че не знаеш как. Нямам никаква идея. И Той само се прави на умен. Еми да, аз имам 200 точки на изпита. Ето, за да не кажете, че лъжа. Ей, аз имах 200 първия път. Ето, сега намираме къде е 30 август изпита. Къде е? Не 30 ноември, 30 август. Аз съм сляп. Ето го, 30 август, състезание 262 точки от 500. Демек съм решил първа, втора задача и малко от трета. Или по-скоро втора, трета и малко от първа. Аз имах 237, имах първа, почти цялата втора и почти нищо от трета, тъй че Ето, аз 10 точки от четвърта, нещо такова. така че аз от тия неща не разбирам. Четвъртите задачи са ми сложни. Не знам дали видяхте тук колко ексепшен имаше на моята четвърта задача. Много приятна задача, много хубава. Ето тук. Оле, както и да е. Стига съм се излагал. Казвайте сега, Да. хора пишеме, че аз не знам наистина. int ще декорираме примерно Herbs Collected Така. и първоначално ще е А 0. вътре в цикъла ли Проверяваме. трябва да влиза? Не, то е добре отвън да го декорираме, защото ще не трябва. Така. И сега? И сега с if проверяваме ако it елемент е равен на И ти елемент от коя колекция обаче? от top final path. Така, от Final Path. От Current Hour. Или и setile. Е Да. равно на какво? На Така. H, нали така беше Да. условието. И ще прибавяме единица към Herbs Collected. Herbs Collected плюс. Така. И след това цялото, какво ще правим? И след това трябва да сметнем Herbs Collected по цената там за Decimal. Money earned. Е равно на... Какво трябва да е равно на... Herbs Collected. По... Как се казваше това? Money per herb. Добре. Така. И сега? Сега трябва да сравним Кое? спечелените пари с тези с разходите. Да, обаче ние нямаме спечелените пари, имаме само спечелените пари за този ден. Никъде не пазиме колко са парите за всички дни, колко са. Ние сме още в цикъла. Иначе ще трябва с Total Money Earned. Това ще бъде daily. Ясно. Значи тук ще си направим някакъв decimal. Total Money Earned. Който в началото ще е равен на 0. И тук отдолу сега какво ще правим? Total Money Earned плюс равно на Money Earned Така. само. Това ще ни даде сума. Така. И готови ли сме с това? Те трябва да го имаме в цикъла. Защото на мен така ми изглежда, честно казано. Взимаме си тия редове и накрая, като имаме Season Over, трябва да принтираме някакви неща там. Което ще е тук след цикъла. И какво ще правим?